Вместо да си играем, да ги дълбаем тия праскови и така нататък, какво бих направила аз? И прасковата, за да бъде навсякъде в мюслито, я нарязвам, слагам гранолата или най-обикновено мюсли, каквото имате, и слагам доволно количество кисело мляко, за да не хрупаме просто една гранола. Както знаем, аз не обичам нищо да се храби, ще си ги събера от мивчицата. Тя си ми е чиста все пак. Така. И сега да опитаме моята гранола по-български с кисело мляко. Обичам Корея, обичам всичко корейско, ама това се занимавате да изкормите една праскова е абсолютно излишно. Това вариант за мен е по-добрия вариант. А за вас остава въпроса: Феликс или Хюнджин?